Окей, значи темата днес е как се прави вебинар с софтуера AnyMeeting. Първото нещо, което трябва да направим е да кликнем тук на Login. И съответно тук да си вкараме имейл адреса и паролата. Аз ще спра видеото за малко, докато го направя. След като вкарате имейл адреса и паролата, натискате ето тук, кликвате на Login пак. Така, окей. Значи като кликнете на Login, това е страница, която се появява. За да направите вебинара, кликвате тук на Start a Meeting Now. Между другото, линка, който най-вероятно после се появи, на който хората трябва да кликнат, за да гледат вебинара, е именно този тук, който виждате в момента. Окей, значи кликваме Start a Meeting Now. Даваме определено някакво име, Test 7 да кажем. Сега важното е тук да е натиснато Listen Only Mode, защото Listen Only Mode означава, че само този, който държи вебинара, се чува и се вижда, докато ако тук натиснете Discussion Mode, означава, че всеки може да говори и всеки се вижда, което обаче води до това, че много бързо се разпада връзката, никой никого не разбира и така нататък, така че най-хубаво е да е тук Listen Only Mode. Значи кликвате на Listen Only Mode, след което кликвате тук Start Meeting. Така, сега на мен тук ми иска някакъв плагин да инсталирам, то обаче не трябва, защото това е screen sharing, т.е. ако искам примерно вие да ми виждате екрана, но аз не искам да ми виждате екрана, въпросът е мене чрез камера да ме виждате, така че натискам тук Connect Anyway. Сега, AnyMeeting тук почва да си действа, софтуера. И сега натискате Click here to continue. Сега, понеже искаме да използваме микрофона и камерата на лаптопа, натискаме тук Use my computer. Тук ми дава някакви съвети, using headset и така нататък. Просто казваме got it, thanks. Сега тук е важно да кликнем на това нещо, за да може той да има достъп до нашата камера и микрофона. След като кликнем тук, трябва да кликнем на Close button. Това е на немски при мен, на вас може би ще е някакъв друг език, но просто натискате тук е този бутон, за да го затворите това нещо. Така. Значи хората са в Listen Only Mode, което означава, че само вас ви чуват. Това го виждате ето тук, аз съм наистина с микрофон в момента. За да включим камерата, отиваме ето тук на Cam, кликваме и кликваме тук I'm ready broadcast my webcam. След което се появявам вече на екрана. Сега, като кликна тук на Invite, ми излиза линк. Може да кликна на самия линк, Copy to Clipboard. Окей. И след това този линк мога просто да го пействам във всички възможни страници, за да знаят хората къде да кликнат. Като кликнат хората на този линк, те идват тук в този вебинар в момента и може да ме виждат и да ме чуват. Кликнат ли хората и влезат ли в вебинара, се появяват тук като attendees. Тоест аз виждам тук в момента кой участва в вебинара. И хората тук могат да чатват с мен, да ми задават един въпрос. Сега ще пишем тук въпрос. Натискаме Enter. И ето излиза тук въпрос. Тоест аз го виждам това нещо, хората, които участват в вебинара, също виждат самите въпроси. Аз мога да виждам въпроса и да им отговарям на хората съответно. Сега, като тръгна да го записвам това нещо, ако искам да го записвам, натискам тук Record и съответно Start Recording. Обаче трябва да почакам малко. Той почва след това да ми брои един countdown и ми съобщава кога почва да записва всъщност. Ето сега 5, 4, 3, 2, 1 секунди. Така, вече в момента го записва това нещо. Така че, сега приема хората тук като ми задават въпроси и аз като им отговарям, всичкото това нещо се записва и след това естествено клипчето може да се качи в интернет и хората да го гледат наново или хората, които не са присъствали да го гледат и така нататък. Това е хубавото на този софтуер по принцип, че има възможност на реплей, така да се каже, т.е. на някаква форма на повторение. Сега, за да спреме видеозаписа, отиваме пак на Record и натискаме Stop Recording.
За да спреме вебинара, като прекратиме вебинара вече, отиваме тук на End Meeting. Okay. И натискаме Yes End Meeting. След което вебинара се прекратява. Сега тук на тази страница ми излиза в момента ми излизат вебинарите. Аз мога да кликна тук на My Meetings. Ми излиза същата страница. Няма значение. Това е всеки случай, което трябва да знаете в момента, за да правите чисто и просто вебинари по AnyMeeting. Значи в общи линии натискаш Start и след това само кликваш Continue. И това е. Благодаря ви много за вниманието и чао-чао!